Следващата награда също е много специална и тя е на Радио Веселина. Името на победителя ще обяви Светлана Кабайванова, журналист от Радио Веселина. Точно викам, да не би светлито да я няма, да ето тук е. Ау, че красива награда. Заповядай. Да. Добър вечер на всички. Изключително съм щастлива, че съм тук от името на най-голямата радиостанция за поп-фолк музика в България, Радио Веселина. И тази година ние ще наградим един изпълнител и една песен. Това е най-излъчваната песен в ефира на Радио Веселина за 2015 година. При избора на тази песен решаваща роля имат почитателите на поп-фолк музиката, слушателите на нашата станция, така че наградата е изключително истинска. Искам много да връча наградата с желание да прегърна и да поздравя певицата Анелия за генерал! Ако ти бях земна, до сега, да си стана тиха вода, в моите крака да беше сега. Ако само бях ти земна, да беше умрял, изгорял, след 1000 нощи в една. Добър вечер на всички от мен. Как сме? Как е настроението? Искам много силно да извикате за най-доброто радио в България, Радио Веселина. Искам да знаете, че в мое лице винаги може да разчитате. Освен, че най-доброто радио, вие... Всъщност, по-добре, по-малко да говоря. Искам да ви кажа от сърце благодаря. Развълнувана съм и много ви обичам. Мерси. Ако ти бях земна,